и снимам за вас хубави видеота в YouTube и TikTok. Ето ме в Майнкрафт, играем малко Майнкрафт. И какво днес ще правиме, хора? Играя Майнкрафт, ето ми скина. Да, отиваме от първо лице. Да. Колко минути снима, т.е. минути пък секунди, 28. Добре, отиваме в настройка, видео, в първо лице, готово. Ето ми ръката. Аз съм го правил това много дълго. Даже къща на дърво. Много дълго. И за това може ли да ми поставите палчета, да ми се абонирате на канала, моля ви. Аз имам за вас хубави видеота. Аз се старая за вас. Правя хубави видеота. Моля ви. Абонирайте ми се. Поставете ми палчета. И гледайте, един път един чичко ми направи истинския Майнкрафт. И после се изтеглих и тоя. И без да исках изтрих истинския. И в този ми се запази този мир, където ми е в истинския и гледайте какво имам от там. От истинския. Гледайте. Например, нали, искам да сложа ето тук. Ето. Аз съм по-висок, защото това не видим. Така, ще спиме в играта. Ето ми и кучето. И всички инструменти ми се казват YouTube. Да. Куче на лавка и изпа до него. Хора, гледайте какво ще направя. Имам си крилете, слагам ги. Така отивам навън. Някой ми пише, ама няма да отговарям. Защото сега снимаме. Качваме се там горе. Така. И сега само да се качаме. И сега да се качиме и ще скачам. Аз имам криле отзад. Нали ги служих ето. И сега се качваме. Ето. И сега да паднем долу. Може и на дърво. Имам две такива, защото е тук по-добри сами. Ще ми бъдат по-добри. Ето 2, 5, 7. И най-интересното. Тук мога да си слагам скорост. Това не знам какво е. Но и направете и така. Опа. На моя YouTube канал. Моля ви. Моля. И добре. Сега отиваме. Айде да отида в творческия и да полетиме малко. Ето в творческия.